Здравейте, аз съм Фил и съм маркетинг менеджер на Hand4End. Аз съм Иля и аз съм технически менеджер на Hand4End. Или Ръце под наем. Това е проект, който иска да допринесе за това живота ни да стане малко по-лесен и по-интересен. Как по-лесно да намираме всички хора необходими, за да поправим нашия изгорял контакт, да поправим водосточната тръба или пък за пушене ни облук. Това са все услуги, които се глеждат много лесни, но подходящия човек да намерим е изключително сложно. Ето това ще прави Hand4End. Ще ви прави живота по-лесен, като да осигурява правилният човек за всички нужни услуги. Ние сега правим уебсайта и мобилно приложение за най-големите платформи iOS и Android, с което може да поръчате майстора и с който можете да се регистрирате като майстор, да правите поръчки. Финансовият модел е изключително прост. Ние акцентираме изцяло върху това да предоставяме една добра услуга, срещу която да получим само няколко процента. Нашата услуга е насочена към всички млади хора, студенти, тези, които живеят сами и тези, които нямат опит в това да се справят сами с проблемите си. По този начин ние ще им осигурим правилният човек с подходящите умения за това да им свърши перфектно ангажимента.